Скъпи приятели, здравейте! Сняг обаче не е студено. Виждате къде съм изорал тук. Пътека съм направил да ходя до гаража и до тук до градината. Ама как, да ви кажа честно, какво ли не пробвах, и не ще, да запали. Това моторче го взех от нашия колега Николай Пенев, моя много добър приятел от Варна. Направихме бартия тук, вчера го взех, понеже ми свърши карантината от Германия. При него работеше, обаче при мен не работи. Как може такова нещо? Не иска да ми проговори мотора, за съжаление. Какво ли не пробвах? Скъпи моето братя? Но свещи, със система, директно пръскване в цилиндъра. Не знам какво още. Вече тук то го зарових направо. Ето виждате, той вече е закопал мотора. Тъпчих голяма краста и нище да запали. Стопчето така го направих, защото го лепих. Беше щупено и временно, докато фани лепилото съм го слагал стиксо. Иначе го комплектовах така, имаше някои липси, капак, това онова. Обаче нище да запали и това е, бе. Чума, братко. Краката ма болят вече. Ей, направо ма изтрови. Такова чудо не бях преживял, но както казах, един ден работя, две седмици ма буташ в по-радните постове там, което качих. Иначе не е на оригинална боя. Ето тук виждате как е засечено с четката. Все едно баба ми го е бойдисвала, няма значение. Въпросът е, че го има. И ми няма да запали днеска, то е ясно. Ако даже питах и Никито, обаче той каза, палише се и работеше така е. Значи смятайте, ако разчитате на него да отидете някъде на работа или да свършите ангажименти, е така, ако нямате друг транспорт и просто сте свършили. Тръгвате с него, приготвени и така, облечени и ето един час ритъм. Тук, нали ви казах, закопа го, погледнете, ето тук встрани как е и тук как е. Направо с дебелите обувки и ми няма и няма. Нищо, важното е, че го има. Табелката не мога да видя каква е, защото е бойдисана с боя. Бяла боя и ние се е бойдисали, се е харесали. И така, скъпи братка, мото братя, кратко видео и се прибирам, защото вече, колко е сега? 2 часа се опитах да го запаля и не ще да запаля. 2 часа. Просто не ще и не ще. Живи и здрави, атаката продължава с следващите видеота, когато малко падне този сняг. До скоро. Поздрави от Мото Веси, говорещия с балканчета.